на децата, четящи на Божана Пътилата. С тях ни запозна Божана, но тази е не малка, а голяма. Тя също обича да пътува, сърцата детски да вълнува, да ги преведе през тъмнината, да ги потопи на океана в дълбината, да подтикне носмъргия, всяко дете да рециклира, да разказва, да мечтае, по-малко за света да знае. Защото по-любима от играта е книгата в ръцете на децата. Приятно да бъда сред вас. Знаете ли защо? Първо, защото много харесвам и обичам децата. И второ, защото от срещите, които имах покрай новите ми книжки за малката Божана, ще напишем една обща книга. Преди месец за малката Божана в Деня на бакулците бях в 23-то основно училище в София. Преди това бях в Ямбол, в Хасково, в много градове. И изведнъж целият ми мейл се напълни с какво мисли? С детски разкази. Деца дописват малката Божана. И сега, като след още една книга, защото съм обещала да чакам максимум един месец, правим една такава дебела книга с авторство. Вие с имената ви, който ми прати разказче, с училището, в което учи и града, правим една голяма книга. Деца дописват малката Божана, която ще е нашата обща книга. Кажи, красавица. Всички разкази за малката Божана ми ще включите в тази книга. Ами, поне тези, които... Мисля си, че тези, които съм получила, всички са много интересни. Някои дори са по-интересни от самата малка Божана. Има един разказ малката Божана в Перник, на едно дете от 23-то основно училище. Има един малката Божана на чешмата, които толкова силно впечатление ми направиха, че чак ви завидях, че имате по-голяма фантазия от моята. Защото знаете ли каква е тайна? За да пишеш детски книги, както прави Божана в книжките, трябва фантазията и любопитството си да ги носиш със себе си. Ако не ги носиш със себе си и не развиеш с голяма скорост фантазията си, няма какво интересно да напишеш книжките. А е много важно, когато пишете, да знаете какво искате да съобщите на другия. Нещо интересно, нещо важно. Видял си на пътя нещо, което те е развълнувало. Да го разкажеш пластично. Това значи с хубав език. Да избираш думичките. Така да ги поглеждаш, да ги усещаш и една до друга да слагаш думички, които се обичат. Така казва един голям чуждестранен автор. Как момчето до мен си избира момиченце, до което стои, което му е по-симпатично. Така и думите се избират, нали? И вие сте тези, които, държейки писалката, трябва да ги избирате. Аз съм известна главно като поет. Имам 10 поетични книги и никога не съм се опитвала да пиша детски книги. Чувала съм от колеги, че това било много трудно, да се направиш на дете, да стигнеш до неговия свят, пък да се опитваш да му търсиш взаимността. А и децата са много чисти, много искрени. Те ако нещо не харесват, викат: махай го от тук, бе. Така вика Божана. Да, аз пиша главно поезия, имам написани 3 романа. Стиховете и романите ми се превеждат в различни страни. Единият роман в Германия, другия в Турция, другия в Русия. Сега в момента, юни месец, ми излиза в Румъния поетичен сборник. Когато пишеш и те харесват,
започват да те превеждат и на други езици. И така ти прославяш това малко парченце земя, или го правиш известно, е по-човешката дума, това малко парченце земя, наречено България. Така че аз, пишейки за възрастни, един ден дойде при мен един немец, който беше много интересен, много висок, някъде около 1,90 м. И започна да ми разказва, че много харесало 3 деца. На някаква майката била живеела сама се грижила за тях и било трудно. И той решил да посвети живота си на тези деца. И понеже немеца нямаше пари, защото беше писател, а писателите много нямат пари, имат само акъл. А пък акъла в България не вадил пари. Тя е много такава една умотана, ама това е истината. И легна на земята в моя офис. Аз имам огромна печатница и огромно издателство и всички, които пишат, ми пращат ръкописи да им издавам книги. Затова имам и една огромна сграда, по-голяма от вашето училище. Така. И легна на земята и започна да ми обяснява как занимавал децата, защото нямал пари да им купи играчи. Ляга, прави едно упражнение, второ говори, развален български, беше ли много смешен. И още като си отиде, Томас Фрам се казва той, и е много добър писател, още като си отиде, аз се реших да го запиша, защото това веднага ще го забравя. И издадох една мъничка детска книга, която беше първата, Човекът с небето, в която разказвам игрите, които Томас Фрам показва на тези деца, за да ги занимава и да разговаря с тях. След това ми се обади пък един колега, който много харесал тая Човекът с небето. И тогава той ми каза, Божана, можеш ли да напишеш една детска книга, в която баба Яга и Турбалан да станат добри герои? Защото вика съм се уморил, баба Яга да е лош герой. И аз викам, ще пробвам. Седнах и набързо е написан. По което разбрах, понеже аз много обичам децата, че много ми се отдава да пиша детски книги. И в това време са търколи вкъщи малката Божана. Как са търколили? Ами не стоеше вече в корема на майка си, айде, показа се на бял свят. В началото не ми направи никакво впечатление. Едно вързопче с памперси, на което само сменяш памперси. По-толкова. Обаче, като почна да прави така, и баба Божана